В рубриката на Фокус днес ви представям обещаващия млад вратар от Пловдив Любомир Петров Савчов. Той е на 16 години и защитава по достоен начин цветовете на футболен клуб Тракия 9-6. Любомир Савчов започва своята кариера в областта на спорта преди 6 години с екипа на Локомотив Пловдив. В момента учи в Националната търговска гимназия в града Потепетата, профил финанси. Владее свободно немски и английски език. Любомир Савчов има една съкровенна мечта от дете – да развие своя безспорен талант професионално като вратар и за целта работи ежедневно за постигането й. Паралелно с това, младият старлет от Пловдив би искал да се дипломира като висшист, защото за него добрият футболист не означава играч, притежаващ добри умения и техники с кожаното кълбо в рамката на вратата, а и личност, която се развива в различни аспекти от живота на интелектуално, физическо и морално равнище. Имаш ли определен ритуал преди започване на мачовете? Суеверен ли си? По принцип не съм суеверен, но имам известен навик преди матч, когато заставам на вратата, да докосвам гредите първо и се чувствам по-сигурен някакси. Кой е твоя идол така сред вратарите в Европа, в първенствата на Стария континент? Един от любимите ми вратари е Икер Касилес. Отдавна го харесвам. Млад е и перспективен, доказан вече. И просто ми харесва сериозността му и качествата. Обичаш ли да ръководиш вълките централни бранители пред теб, които са последният вал или преграда пред вратаря? Да, и не само тях, дори останалите. И треньорите го изискват това и просто е нужно на един вратар да може да ръководи защитата си и това може да му помогне много. А кой е най-силният ти компонент в играта в рамката на вратата? И смятам, че имам добър рефлекс. Въобще реакцията ми е добра. Какво си пожелаваш от тук нататък? Все пак бъдещето е пред теб. Ти си млад, перспективен, с добри данни и качества. Пожелавам си повече късмети, да последват успехи, да ми провърви, да си засилвам качествата. Любомир Петров Савчов е обобщителен, откровен и честен, качества необходими за човек, който иска да е част от колектив, какъвто е футболният тим. Затова и най-младият от фамилия Савчови се радва на такова внимание и заслужен интерес. Нека му пожелаем летящ старт в професионалната кариера, която вече чука на входната врата.